Живял някога, много отдавна, не става. Преди много години, не и така не става. Имало едно време една поляна. Не. Имало едно време един юнак. Снажен, безстрашен, непобедим юнак. Юнакът имал вълшебни доспехи, каквито нямали дори принцовете. Железните му ботуши били бързоходни. Ризницата му била карирана. Ах, не. Ризницата му изкряла по-ярко от слънцето, а шлемът му бил шлем невидимка. Яхнал един ден юнакът крилатият си бял жребец и препуснал по широкия свят да дири късмета си. Препускал юнакът неуморно. Ден и нощ препускал, следван от крилатата си сабя дамаскиня. Един ден, когато излизал от непрогледна омагьосана гора, юнакът чул някой да вика за помощ. Помощ! Заслушал се юнакът и веднага разбрал всичко. За помощ викала някоя омагьосана принцеса и той се втурнал да я спасява. Устремен напред, той преминал през безброй премеждия, изкачил най-високата планина, но продължил без да спира. Казах без да спира. И така, без да спира, продължил да препуска. Стигнал до чудна градина. Омагьосан от гледката, юнакът се отклонил от пътя и набрал чуден букет от райски цветя за принцесата. Препуснал отново и все по-близо и по-близо чувал зова на принцесата, но му предстояли нови премеждия. Едва не се отдавил, преминавайки през едно дълбоко омагьосано езеро, проклинал злочестата си съдба, но дори това не го спряло. Стигнал чак на край света и що да види? Чудната принцеса била окована с най-дебелите вериги и отчаяна викала за помощ. Там, на край света, юнакът се спуснал и разсякал веригите с един удар на крилатата си сабя, сякаш били не от стомана, а сякаш не били от стомана. Хвърлила се благодарната принцеса в обятията на любимия юнак. Целунала го и му обещала, че за награда, дето я спасил, баща ще му даде нея и половината си кралство. И заживели щастливи до края на дните си. Или поне принцесата заживяла щастливо. А принцът... Помощ?
помощ.